Кой е най-големият ти страх? Всичко свързано с близките ми и с здравето. Важно ли е първото впечатление? Да, за мен е важно първото впечатление, но не е единствено. Даваш ли втори шанс, примерно? Давам, да. Първия път на ти. А случва ли ти се, да кажем, първия път много... така, нали? Да. Ама втория път вече, като видиш нещата и... Да, случва се и затова аз вярвам във втория шанс. Така, вярваш ли обаче в любовта от пръв поглед? Любовта от пръв поглед? По-скоро вярвам, че последната любов е най-хубава. Аз това бих използвала. Добре, де, тук Саша, в мен е на... Да. Ти имаш дългогодишен брак, щастлив брак. Как... Наистина, това късмет ли е? Как мислиш, късмет ли е? Или просто си е работа всекидневна, ежедневна, на ежеминутна? Какво е? Или просто си имала наистина късмета да срещнеш твоя човек? А това може би е късмет. По-скоро бих казала, че успеха в семейството е така като шаблонно ще го кажа, но е свързан с разбиране, търпение, общи мечти, общи желания, обща визия. Това е същото и в работата. Абсолютно същото. Отношенията еволюират, интересите еволюират, стресовата ситуация има единия и другия, като сложиш и деца и допълнителни така битови проблеми, но това е за мен. Разбиране, търпение и общо бъдеще, обща визия за бъдеще. Това ме движи напред. Това е моята формула, между другото. Да. На какво най-често се смееш? Най-често се смея, много се смея. Аз много обичам да се смея. Много обичам, да. И аз обичам. Да. Основно. Даже на всичко. Аз и на погребение съм се смяла за ужас на хората, които... Това беше малко екстремно. Нищо на погребението се изпраща... Ме така трябва, наистина. Да. Но не мога да се смея, обаче, може би тук само иска да ти кажа това, че не обичам да се присмивам. Това е различно. Да се присмивам и да. За мен смехът трябва да е нещо позитивно, весело и от сърце. Да, ти гъргори тук. Да. Вярваш ли в късмета? Вярвам в късмета, но вярвам повече в много други неща. Примерно, ако говорим за работа и за успех в работа, аз вярвам повече в любовта към работата и това да обичаш работа, отколкото в късмета. Ма то понякога късмета идва, когато си му подложил така, дето се казва. Сега късмета, един ден може да го имаш, друг ден може да го нямаш, те нещата се въртят. Знам, че нищо не е сигурно. Това е най-сигурно, че нищо не е сигурно. Така че за късмета важи същото. А тук ми хрумна още един въпрос. Всъщност, притесняваш ли се от промяната? Аз много обичам промяната. Всичко, което ме изважда извън зоната на комфорта, говоря естествено в така стандартна ситуация, не говоря за някакви промени, които са свързани с природни бедствия и така нататък. Вярвам, че промяната е позитивно нещо, което ме движи напред. Обичам да се променям, обичам да се променям дори начина на мислене. Но по отношение на дрехите, на храната, тук съм малко по-консервативна. Там не експериментирам много, да. Така, какво е луксът според теб? Луксът според мен е човек да има шанс и възможност да сбъдва мечтите си. Това, което иска. Да му се даде шанса той да го прави. А кой е любимият ти отрязък от денонощието? Сутрин. Да. Чучулига си. Да. Чучулига съм. Всеки ден е ново начало за мен. Това е абсолютно не клише. С настроение ставам. И с усмивка. И с сега усмивката... След първото кафе. Да. Вярваш ли, че съдбата на човека е предопределена? Сега те казват, нали... Казват, че всеки си кове съдбата. По-скоро не вярвам, че е предопределена. Не знам. Не знам, всяка се замисли, може и пък и да помисли. Да... Айде, ще кажа 50 на 50. Да, защото все пак имаш правото на личен избор. Но е най-важното, дори да ни е предопределена съдбата, най-важното да не го мислим по този начин.
Да, защото се сугестираме да, някакъв път. Да. Да. И последният ми въпрос от тези близ въпроси е, имаш ли мото, девиз или цитат, който следваш? Нямам, но така ще продължа от това, което си говорихме. По-скоро, ако много-много силно вярваш, наполовина си успял. Се случва. Да, така, се случваме. Аз благодаря ти за този разговор, защото той приключи, но в никакъв случай не те освобождавам да си тръгва, защото знаеш, че имаме една така забавна рубрика, Джуджи Теста казва, където ще те помоля да останеш още мъничко, защото ще ти задам още няколко въпроса. Аз благодаря, беше много приятно и много малко и кратко. Тък му се отпуснах и... Еми сега ще продължим да е спокойно.